Да си го кажем направо. От колко молива имаме нужда, за да бъдем с перфектен грим? Молив за устни, молив за вежди, молив за очи и хайлайтер. За да поддържам добър външния си вид през забързаното ежедневие, ми е необходим само един продукт. Вече няма нужда да нося със себе си пълна чанта с гримове. Наскоро видях химикалката на Celestre, която съчетава всичко, от което имам нужда. Да, колебаех се, защото определено не се доверявам на всякакви продукти, но тази химикалка наистина ме заинтригува и реших все пак да я поръчам. Имаме повече от седмица и мога да кажа, че това е топ решението за мен. Всичко, което ми трябва – хайлайтер, молив за устни, молив за вежди и очи – е само в един продукт. Използва се много лесно. Избирам молива, който ми трябва и натискам. Мога да кажа, че продуктите се нанасят изключително лесно. А когато продукта ми свърши, завъртам горната част на химикала, за да заредя още. Нося я навсякъде с мен, защото се подбира в най-малката ми чанта, а никога не се знае кога ще се наложи да коригирам грима си. Смело препоръчвам 4 в 1 Makeup Beauty Pen от Celestre. Поръчай твоята още сега от celestre.com.